Последните месеци няколко тежки катастрофи причиниха сериозни човешки жертви и изпратиха десетки болница с сериозни наранявания. Най-важно за лекарите в първите часове след катастрофите е да запазят живота на пострадалите. Оказва се обаче, че последиците се лекуват с години. В последните месеци пътно-транспортните произшествия, които се случиха в страната и добиха така някакси по-голяма гласност и медиите ги отразихте наистина по-подробно, са много сериозни травми, които са с много сериозни както първично за лечение, така и травми, които се отразяват и в дългосрочен план на тези болни. Година след друг тежък инцидент, този в Хитрино, все още продължава лечението на най-тежко пострадалия тогава мъж. През тази седмица той претърпя операция за поставяне на специална индивидуална колянна става. Неговото състояние също тогава беше много тежко, изключително сериозна съчетана травма. Лечението му протече наистина много дълго време тогава. Успяхме да запазим и функционалността на крайника и живота на това момче. Но посттравматичните увреди, които се развиват месеци или години след това, много често налагат отново наша намеса, за да може наистина тези пациенти да се възстановят максимално близко до състоянието им, които са били преди подобни инциденти. Подобно дълго лечение очаква и пострадалите при бруталните катастрофи край село Микре, които са с тежки счупвания. В момента всички пациенти са оперирани, състоянието им е стабилно, но посттравматичните увреди, които ще се развият през следващите месеци и години, ние все още така можем малко да ги гадаем и да изпреварваме, нали, съдбата, но наистина при тези болни ще се наложи след време да се извършват реконструктивни операции, за да може наистина техната функционалност на ставите да се възстанови максимално. Сега на пострадалия в село Хитрино предстои възстановяване в рехабилитационна клиника, а пациентите от катастрофата край Микра остават на лечение във Военно-медицинска академия.